В Великобритания фирмата и директора са две отделни лица. Затова HMRC следи внимателно всички движения между фирмата и директора. Това са така наречените директорски заеми. Какво влиза в Directors Loan Account? Всичко, което директорът взима или влага в компанията, с изключение на заплата, дивиденти и разходи. Ако директорът тегли пари от фирмата, това се счита за заем от фирмата към директора. Ако сумата се върне в рамките на 9 месеца след края на финансовата година, няма проблем. Но ако сумата не се върне, тогава фирмата трябва да плаща S455 такс и ако сумата е над 10 000 паунда, тогава се плаща и Benefit in Kind. Ако директорът внася лични пари в фирмата, фирмата му дължи тези средства. Той може да си ги тегли по всяко време без данък. Практически съвети. Дръжте заемите си под 10 000 паунда, връщайте ги на време, документирайте всяко движение и ако теглите често пари, ги ползвайте или като заплата, или дивиденти. И не забравяйте да ни последвате в социалните мрежи.